Продължава ли системният проблем, който затруднява десетилетно работата на библиотеките, да имат недостиг в бюджета за нови заглавия? Да, има го този проблем. Трябва да спомена какъв е бюджета, с който разполага нашата библиотека. Всъщност от 2 години, може би, бюджета ни за книги е 35 000 лева, всъщност за книги и периодични издания. От тях около 5500 са за периодични издания и 29 500 остава за книги. Това е сума за цялата година. Сама по себе си тази сума не е малка, но за библиотека от нашия ранг действително не е и достатъчна. Стига ни, да кажем, да закупим стойностните издания, които излизат на пазара и които се струва нашата библиотека. Но там пък цената им прехвърля понякога 30 лева, което означава, точно, че така, с близо 30 000 лева може да купите до 1000 книги на година. Да, да. Но не ни достига сумата, за да набавим в нужните екземплярност заглавията, които са в фондовете за раздаване и които се търсят масово от читателите. Можем да си позволим в масовия случай по 2 бройки, при много търсени заглавия по 3 екземпляра. И може би тук е момента да кажа, че в помощ на нашия бюджет са периодичните възможности, когато Министерството на културата отвори конкурсна сесия по програма Българските библиотеки съвременни центрове за четене и информиране, ние да кандидатстваме и да получим прилични суми, с които да закупим нови книги. Ще спомена, че тази година беше отворена такава конкурсна сесия. Кандидатствахме, очакваме резултатите през септември и ако бъдем одобрени, ще получим 22 000 лева, с които са принос към нашия бюджет и с които ще закупим още литература. Значи се възлагаха големи надежди за финансирането във връзка с стандартите за библиотечно-информационни услуги, които бяха въведени преди години. Заработили тази система и тя в ползали на библиотеките? Не, все още официално няма решение по този въпрос. Обмисля се, работи се на ниво концепция и идеи. За момента нещата са такива, каквито са през последните години. Разчитате и на акции и дарителски жестове от страна на фирми и частни лица. Какъв тип книжни заглавия са най-необходими на библиотеката и от кого очаквате те да пристигнат? Даренията при нас са масово от частни лица, пристигат големи семейни библиотеки. Разбира се, получаваме дарения от фондации, от обществени организации, от чуждите посолства в нас, но разбира се, това са по-единични дарения. Те даряват книги, които издават. Масово са големите частни дарения и във връзка с това искам да кажа, че в момента въведахме едно ограничение, всъщност да не бъда погрешно разбрана, ограничение не в смисъл да стопираме даренията, просто да ги канализираме в една по-необходима към настоящия момент посока за библиотеката. И за да не бъда погрешно разбрана, изрично ще уточня, че даренията винаги са били и ще продължат да бъдат важни за нас, защото в нашата библиотека библиотечните документи, разбира се, това са книги в болшинството случаи, постъпват по 3 начина, по депозит, покупка и дар. И ако сравним годишните постъпления в библиотеката, ще видим, че книгите постъпили като дар имат превес, макар и лек, спрямо книгите, които сме получили като депозит от Националната библиотека и книгите, които сме закупили с собствения си бюджет. Което означава, че може би и хората пък разпознават регионалната библиотека в Шумен като партньор, оценяват я и се склонят да и се доверят да съхраняват техните книги. Да, разбира се, и за това сме много щастливи. Но в момента правим едно уточнение, защото през последните години получихме и продължаваме да получаваме действително много като брой и огромни дарения, които в болшинството си съдържат литература, издадена през втората половина на миналия век. Ние използвахме през тези години тези дарения, за да попълним липсите си в старите издания, за да заменим физически похабени екземпляри с здрави, постъпили при даренията. Книгите, пък, които ни бяха необходими, предоставихме на училищни и най-вече читалищни библиотеки в областта, така че смятам, че максимално оползотворихме тези дарения. Сега вниманието пък може би е насочено вече към нови издания от 21 век. Точно книги, така, които са по-скоро специализирани, да, справочни. Това искаме да помолим. Просто временно прекратяваме даренията на такива стари издания, защото каквото можахме да направим с тях, направихме и нямаме и възможност да ги съхраняваме, да речем, като един резервен фонд за в бъдеще, защото с времето пак ще се наложи да получаваме и такива. То ще са в полза за нашите фондове. Но към настоящия момент действително молим дарения
намеренията да включват книги, издадени след 2000-та година. Говорим за съвременни автори, съвременни заглавия, говорим и за нови издания. Защото за всички е ясно, че ако на един стилаж има два екземпляра от едно и също заглавие, дори то да е подигото, и едното издание е издадено примерно през 70-те години на миналия век, а другото е ново, естествено, че читателът ще посегне към новото издание, което чисто полиграфически е по-добре оформено с оглед на по-лесната четивност. От едната страна е в масовия случай жълтата, вестникарски тип хартия, дребния шрифт, от другата страна пък е добрия контраст на бялата хартия с черния и шрифт с по-удачната големина на буквите, по-едрия шрифт. И понеже някои от условията за дарителски кампании не винаги са много щадящи времето на дарителя, както и този аспект в регионалната библиотека, колко време трябва да отдели човек, за да успее документално да се справи с този акт на дарение? О, няма никакви абсолютно задължения дарителя като документи. Единствено трябва да донесе книгите. При нас, за съжаление, ние нямаме собствен транспорт, за да помогнем при по-големите дарения, така че абсолютно няма никакви ангажименти, чисто документално. Ще сбъркаме ли, ако кажем, че е по-лесно да дариш книга, отколкото да дариш кръв? Не. Определено не. Абсолютно сме улеснили нашите дарители. Какво още приемаме? По никакъв начин не ограничаваме приема на детска литература, както съвременни автори, поредици, така и класическа българска и чужда литература, защото, знаете, тя се чете в летните училищни списъци, така че има голяма обращаемост и там непрекъснато имаме необходимост от такава литература. Също продължаваме без ограничения да приемаме справочна литература, защото все пак сме библиотека. Това са речници, енциклопедии, библиографски издания и с голямо удоволствие, ако някой реши да ни дари редки и ценни издания, както издания библиографска рядкост.